Твой ден продължава. Кажи на тази жена да се кротне. Нови заплахи срещу съдия Цариградска, която говори тази сутрин пред Нова телевизия. Вече трябва да говорим за казуса 8-те нотариуса. Това заяви в Здравей България съдията от окръжен съд Плевен Владислава Цариградска. По думите и чрез своя позната, забележете, с нощи тя е получила нови заплахи, отправени от ръководителя на пресцентъра на прокуратурата. Нека да чуем една малка част от нейното изявление днес пред Нова и влизаме в разговор в студиото. Този господин Василин Иванов подава сигнал срещу изпълняващия функциите главен прокурор. Снощи в по време на сблъсъка им с Гешев. Да. Като преинсталирахме единия. Сега хронологично не мога да го проследя в момента да ви кажа, но по този въпрос има доста публична информация. А какво е продължението? Продължението е от снощи в късните часове през обща позната, очевидно, която сме имали с господин Василин Иванов, аз получих предупреждение, цитирам, че трябва да се кротна. Кажи на тая жена да се кротне. Това негови думи ли са на Василин Иванов? Така са ми предадени от общата ни позната, която няма да назова, защото не мога да излагам хората на риск. Представете си, щом такива заплахи при всичките ми разкрития. Някой дръзва да отправи към съдия какво може да се случи на обикновения човек, който няма защитата. Вие отвън видяхте, аз съм с униформени служители, имам назначена охрана по заповед на министъра. А от това на Сарафов ли е посланието или от господин Иванов или от двамата едновременно? Не, аз мога само да гадая, но знам, че същия господин Иванов е отправил директно подобни предупреждения към професора Сена Сербезова, която си спомняте, че направи много важни съобщения за обществото по време на COVID-кризата. Знаете, че с нея имаше саморазправа, с тези похвати, за които и аз ви разказвам и цялото общество вижда. В разговор с бившият вътрешен министър Михаил Миков. Здравейте, господин Миков, макар и от разстояние, благодаря, че приехте поканата ни. В този разговор ви представям като бивш вътрешен министър, защото темата ще е именно тази. Трусовете в правосъдната система и всичко това, което ние научихме през последните няколко седмици. Здравейте, госпожо Инджи. Добро утро и добър ден на вашите зрители. Сега, какво се случва според вас, господин Миков? Нови заплахи срещу съдия Цариградска, която още от преди две години е разказала за заплахите, които е получавала по отношение на лицето Мартин Божанов, нотариуса, който беше по-късно разстрелян в София. Всъщност, от него тръгна всичко онова, което научихме до ден днешен и научаваме периодично, всеки ден по нещо ново изниква. Временна комисия в парламента за разследване на случая Мартин Божанов, нотариус от една страна, от другата страна стои разследването 8-те джуджета. Какво се случва според вас? Типахте ме с факти. Се страхувам, че трудно ще отговоря на всеки един от тях, още повече, че част от тях са недоказани. Госпожа Цариградска би трябвало като юрист веднага да предприеме действия по сигнализиране на МВР и прокуратурата, ако тя преценява една такава постъпка като заплах, първо. Второ, няма вече тайна очевидно кое е лицето, което е отправило тази заплаха, така че няма какво да го крие. Очевидно е, че тя ще трябва да каже кое е това лице, пък и тези, които са отправили евентуално заплахата, знаят кое е това лице. Няма смисъл от такава тайнственост. Тоест всичко на масата трябва да бъде изведено и то по реда, в който ни така насочва закона. Иначе, що се отнася до събитията, които се развиват, страхувам се, че става въпрос за разчистване на сметки вътре в органите на съдебната власт. Не, че няма основания обществото да се съмнява дали ще се стигне до край. Парламентарна комисия, да. Но по-важното е парламентарната комисия да вземе някакви решения за законодателни действия. Аз бих обърнал внимание на един процес, който се развива в системата на органите на съдебната власт, продължение на 10-12 години. Това е темата за вечния обвиняем и по-скоро премахването на възможността след определен период, 2-годишен за тежки престъпления, по-къс, една година мисля, че беше за другите престъпления, този, комуто е повдигнато обвинение, да поиска разглеждане на делото в съда. За това нещо и Европейския съд по правата на човека многократно се е произнасял. И вижте хронологията. 2010 година се отменя това право.
2012 година се създава спецправосъдието с много фанфари, с много медиен шум, с големи закани за престъпността, какво ще се случи сега, като има спецсъд и спецпрокуратура. Виждаме сега 2023-та спецсъда, освен че е закрит, каква мръсна работа се е вършила през целия този период, и то не е само в рамките на специализираното правосъдие. Какво може да свърши в момента тази временна комисия в парламента, ако трябва да се фокусираме на нея, защото парламента не е разследващ орган, а гласят се за изслушвания депутатите на бившия главен прокурор Иван Гешев, на в момента изпълняващ функциите главен прокурор. Какво може да свърши още? Ами тази комисия може да задоволи любопитството на народните представители относно процеси, които вече са публично оповестени в медиите. Разбира се, да създаде поредния сеир за гражданите. Мисля, че много по-полезно би било, ако Народното събрание предприеме бързи и спешни законодателни мерки. Пак ви връщам към това, което казах преди малко. Промени в наказателно-процесуалния кодекс. Как си представяте една машина, около 2000 прокурори в страната, разследващите полицаи може би са също толкова, 2 години да не може да събере доказателства след повдигане на обвинението на определено лице, а да се точи това състояние в продължение на много години, така че то да бъде държано във въздуха, да се случват всички тези неща, които разбрахме около скандалните случаи на 7-те, 8-те джуджета, сега на въпросното лице, което се титулува като нотариус, без да има нищо общо с нотариалната дейност. Всичко това ще продължи, ако няма ясно законодателство. Законодателство, което да дисциплинира органите на разследването и обвинението в определени срокове да си свършат работата. И още нещо искам да ви попитам, понеже сме нямаме много време. Вчера слушах и един друг ваш колега, казвам колега като бивш вътрешен министър, Бойко Рашков, който казва, че още 21-ва година е получил данни за влиянието на кръга около нотариуса. Заговори за това колко често, или всъщност не колко често, а че самият главен прокурор Иван Гешев тогава е бил посетител на този клуб СС, частния клуб на Мартин Божанов. Отделно говори с инициали за 8-те джуджета и за това как прокурор на висша длъжност в момента на практика също има отношение към всичко онова, за което говорим през последните дни, като влияние в правосъдието. Оптимист ли сте, че ще се стигна до някакво разследване? Не съм оптимист, защото не чувам отговорите, които трябва да бъдат получени от прокуратурата и от Министерството на вътрешните работи. А подмяната на тези отговори с дискусии в парламентарна комисия ще създаде още повече в гражданите впечатлението, че по този начин парламент и политиците искат да прикрият една афера или поредица от афери. В крайна сметка всички тези факти, за да се стигне до крайен резултат, законен резултат, а не медиен шум, би трябвало да преминат през наказателния процес. Става въпрос за извършване на престъпления, които са ясно формулирани в наказателния кодекс. Не работа на парламента да се занимава с доказване на престъпления, с разпитване на свидетели. Да не говорим, че работата на една такава комисия в значителна степен може да компрометира доказателствата, които иначе би трябвало да бъдат основания за носене на наказателна отговорност. Сега, разбира се, шума около всичко това е много любопитен и за народните представители, и за широката публика. Но не сте оптимист, че ще излязат имена един път на магистрати, втори път на политици, защото се заговори, че и политици имали влияние в тази мрежа. Ето, виждате ли вие каква дума използвате? Заговори се. Да, защото не е доказано. Няма нищо, което да е разследвано и да е посочено от съда с конкретно решение. И колкото повече се прехвърлят тези имена, някои други имена може въобще да не попаднат в публичното пространство. Много ще зависи медиите, различните медии, какви позиции ще заемат.
Много е интересно да ви ще има допълнителни журналистически разследвания. Тази комисия може да се превърне по някакъв начин и в индулгенция за определени лица, а в същото време да се разчистят сметки с други лица, които са станали неудобни. Това са рисковете от такъв начин на действие в момента. В началото на нашия разговор вие казахте, че това според вас е разчистване на сметки, образно казано, вътре в самата съдебна система. Но конкретно можем ли да се... Да бъдем конкретни в това къде точно в съдебната система, в прокуратурата или някъде другаде. И ако е прокуратурата, можем ли да разчитаме на разследване тогава по случая? Разследване такова, каквото очакваме да ни посочи имената? Вижте, трусовете в съдебната система няма да засегнат само прокуратурата. При всички случаи ще излезат и извън нейните рамки. Виждате, че са намесени имена на съдии. Въпросът е, аз казвам разчистване на сметки до толкова, доколкото един такъв начин на водене на нещата на политическия подиум на Народното събрание, винаги остава усещането, че политиците могат по едни или други съображения някого да осветят, а някого да прикрият. Това е големия въпрос. И от тук насетне стои друг въпрос. След прословутите промени в Конституцията, след толкова широко обговорената съдебна реформа. Представете си какво е усещането в гражданите днес, когато всичко това тече от всякъде, като поведение, като отношения, като така противоправно... Аз мисля, че всеки го усеща през себе си, защото всеки един от нас е гражданин на тази държава, иска справедливо правосъдие, иска честни избори и така нататък. Вижте, има един фундаментален въпрос и това е за влиянието и използването на органите на съдебната власт, включително в конкурентни битки в бизнес, в битки за печалби, в битки за смачкване на един бизнесмен или пък за изпиране на друг. И тук това чухме, и по този случай чухме изнудване на бизнесмени, разкази и така нататък. Точно така. Нашия капитан влиза в битка помежду си за надмощие. В същото време българският гражданин, който не опира до правосъдието, чувства тази битка доста така чужда за себе си. Чужда за себе си. Никой обикновен гражданин не е търсил услугите на тези нотариуси, черния, какъв беше още, джуджетата и прочие. И извода какъв е, господин Миков? Какъв е извода, понеже сме на финала? Извода е, че Народното събрание трябва да седне и да прегледа законодателството. И първата му, най-спешна работа е, освен да създаде нормални условия за функциониране на Висшия съдебен съвет или вече на отделните съвети, нормални условия, защото в момента разбирате, че и прокуратурата, така? И съди, въобще съдебната власт е в една турбуленция. И освен това... Какво законите, трябва да законите? Промени в законите, за да не зависи функционирането на една система от името на този, който е на върха ви, или някой, който е решил да изнудва определен обвиняем, като държи дълго време делото му на трупчета, както обичате вие да се изразявате, журналистите. Благодаря ви, господин Миков, за този разговор. Следващия път ще ви очаквам тук в студиото. Михаил Миков, този път, в този разговор, като бивш министър на вътрешните работи, го поканихме, за да коментираме тези трусове в правораздавателната система. Както ви анонсирахме и преди разговора, нови заплахи срещу съдия Цариградска. Тя тази сутрин говори пред Нова телевизия в студиото на Здравей България. Кажи на тази жена да се кротне. Това сподели тя. По думите и чрез своя позната снощи тя е получила нови заплахи, отправени от ръководителя на прес-центъра на прокуратурата. Продължаваме да следим тази тема и реакциите по нея. Сега е време за новини.